Ето такива чешми с басейни има из целия Базел. Те също датират от средновековието, когато няма водопроводи, но управата на града се е постарала да създаде удобства на населението и изградила такива общо достъпни чешми, където хората си наливат вода. Това е пред кметството. И тази вода е абсолютно безплатна и до сега се ползва тук. Съвсем спокойно може да си сипаш вода, аз съм го направила вече, пиеш и тя е абсолютно чиста и вкусна вода. Това е семпъл кладенец, така да го наречем, извор. Обикновено са с статуи, много красиво направени. Представете си, още от средновековието. Няма бунари, кладенци като при нас, ето такива съоръжения. Довиждане и приятен ден и дано някога да ги стигнем швейцарците.